И понеже телевизията е нещо, което е под време, дами и господа, трябва да вървим нататък. И докато помоля един от моите обичани дамски хорове, Васил Ранудов, да се качи на сцената, искам да поднеса още един подарък за госпожа Милчева. И това е този път от един мой много добър приятел, Николай Майсторов. Заповядайте. Така като че ли сте разбрали, че живописта е моята слабост. Да, това е верно. Съм толкова щастлива, че на този празник, тази вечер, от трима художници, от които единът ми е много добър приятел, получавам такива скъпи подаръци. Това остава за цял живот. Много ви благодаря. Дами и господа, има неща, за които думите не стигат. И едно от тях, поне по мое лично убеждение, това е църквата. И нещо, което е още по-дълбоко във всеки един от нас, това е вярата. Този прекрасен хор, който е пред вас, иска да подари на госпожа Милчева и на всички в тази зала Аве Мария от Шуберт.
Искам да поканя тук на сцената и патронът на нашия празник. Това е кметът на София, господин Стефан Софиянски. Господин Софиянски, заповядайте. А моята колежка и приятелка Теодора Павлович през това време да каже малко за тази част от историята, която аз едва онзи ден научих за това, че един от първите записи на госпожа Милчева е именно с този хор. Точно така, не по-скоро. Един от първите записи на нашия хор е с госпожа Милчева. Това е година или две след създаването на хора, 68-ма година. Тогава кантатата от Пърсъл, Елате си наведна изкуството, е записана с госпожа Милчева и с нашия състав, за което ние сме много щастливи и благодарим за всичко. Ето, както виждате, за това те така чудесно пеят, както и госпожа Милчева, разбира се. А ето пред вас е и господин Софиянски. Не съм за да пея обаче. Аз няма да ви пусна без репетиция обаче. Искам да поздравя Александрина, да й пожелая всичко хубаво и докато слушах си мислих, че е много хубаво човек да има приятели, още по-хубаво е да има велики приятели. И всички ние трябва да бъдем щастливи, че сме приятели на госпожа Александрина Милчева. Пожелавам искрено много успех и много щастие. Искам и да благодаря за хубавия концерт на всички изпълнители. Радвам се, че видях и братовчетка си тук. Толкова много подаръци, може би нещо съм забравил и нека да не ми се сърди някой, ако случайно нещо съм забравил наистина. Аз си мислех, разбира се, какво и аз бих могъл в крайна сметка да подаря на госпожа Милчева и наистина бях в едни особени размисли. Боже Господи, какво може да бъде това? Предмет, нали, или Бог знае, алкохол, тя не пие, доколкото знам, нали, или злато. Това не ми е по силите, за съжаление. Аз съм все пак диригент, беден. И крайна сметка реших, че имам едно нещо, което поне за мен е най-скъпо и това е собственото ми сърце. Нека не звучи много егоистично, но там има винаги едно малко кътче, там където е майката, бащата, сестрата. Там, където, разбира се, повечето от нас, надявам се, родината, там, където е за повечето от нас тук изкуството. Ето това, като искам да го подаря на Александрина и да пожелая на всички вас да сте живи и здрави и да раждате повече такива като Александрина, за да прекратим само след 3 години в 21 век и то уверено, за да бъде България такава, каквато искаме да бъде. А сега, Радецки, марш!